православен календар. В 22-я ден на месец септември честваме паметта на свети пророк Йона. Около 800 години преди Рождество Христово, живял между израилтяните един човек на име Йона. Преданието говори, че той бил син на сарепската вдовица, у която свети пророк Илия живял през време на глада. Него пророкът възкресил от мъртвите със силна молитва към Бога. Той получил от Бога дара на пророчеството. В онова време жителите на големия град Ниневия прогневили Бога със своя беззаконен живот. И Бог заповядал на Йона да отиде в този град и да проповядва покаяние. Но Йона се уплашил, защото знаел, че ниневийци са свирепи хора. Казал си: «Ами ако жителите на Ниневия не повярват на моите думи и започнат да ме мъчат?» В страха си Йона забравил, че трябва да изпълнява безпрекословно заповедите на Господа, каквато и опасност да го застрашава. Силно смутен и развълнуван, той се качил на кораб и тръгнал в друга посока. Но Бог скоро го наказал за малодушието и непослушанието му. Страшна буря се надигнала в морето, корабът бил в голяма опасност, езичниците, които се намирали в него, изплашени, почнали да призовават своите богове да ги спасят от смърт. Но бурята ставала все по-силна. Моряците почнали да изхвърлят в морето целия товар, да по този начин да облегчат кораба. В това време Йона спял спокойно на дъното на кораба. Някои от езичниците отишли при него, събудили го и му казали: «Защо спиш? Не виждаш ли, че загиваме? Стани и моли своя Бог да ни спаси!» Изправени пред голямата опасност да потънат заедно с кораба на дъното на морето, пътниците почнали да си говорят помежду си. «Навярно това бедствие ни е пратено за наказание на някого от нас. Да хвърлим жребие, за да узнаем кой между нас е грешният човек, който прогневил Бога». Сторили това, и жребият по Божие определение се паднал на Йона. Те заобиколили Йона и го запитали строго и гневно: «Кой си ти? Откъде си?» Йона им отговорил: «Аз съм служител Господен, почитам небесния Бог, който е сътворил небето и земята. Съгреших пред Него и сега бягам от лицето Му. Вземете ме и ме хвърлете в морето, тъй ще утихне вълнението, защото заради мене е пратена тая буря». Моряците се убедили, че не е възможно да се борят с бурята. Затова хванали Йона и го хвърлили сред вълните. В този момент морето утихнало. Пропаднал сред вълните, Йона бил погълнат от грамаден кит. По Божия воля той останал жив във вътрешността на кита 3 дни и 3 нощи. Изплашен, със сърдечни съкрушения, извикал към Бога да го помилва и спаси. Господ се съжалил над него. След 3 дни китът го изхвърлил жив на брега. Видял се спасен, Йона започнал да се моли, да слави Бога и да му благодари. И чул отново гласа на Господа: «Иди в Ниневия и там проповядвай, което ти заповядах. Възвести на жителите моята воля». Йона се отправил незабавно към Ниневия. Като пристигнал там, тръгнал из улиците и грамогласно говорил на жителите, че след 40 дни Ниневия ще бъде разрушена, ако те не се покаят. Ниневийците повярвали на думите на пророка, уплашили се и почнали да се каят за греховете си. Обявили пост, възрастни и деца се облекли във вретища. Сам царят слязал от постелката си, съблякал разкошното си царско облекло, облякал се в прости дрехи и наложил на себе си и на всички жители строг пост: никой нищо да не яде. Цели 3 дни всички се молели със съкрушение и смирение, каяли се за греховете си, обещавали да се изправят. Бог видял тяхната скръп и тяхното покаяние,
смилил се над тях и по неизказаната си благост ги простил. Йона прекарал 3 дни в Ниневия, излязъл от града и се заселил на една височина близо до града, откъдето очаквал да види какво ще стане с града. Изтекал предсказаният от него срок. Ниневия не била разрушена. Той се натъжил. Страхувал се, че ниневийци ще го сметнат за лъжлив пророк. И си позволил да роптае против Бога. Не поради той ли, Боже, аз се страхувах да възвестявам Твоята воля. Аз знаех, че Ти си щедър, дълго търпелив, много милостив, че при покаяние прощаваш греховете и отвръщаш гнева си. Сега вземи душата ми, по-добре е да умра, отколкото да живея. Мястото, където се намирал Йона, било открито. Слънцето силно го напичало. Бог заповядал в една нощ да израсте за него растение, което го предпазвало със своята сянка от слънчевите лъчи. Йона си отдъхнал на сянка, но в една нощ червей подял растението и то изсъхнало. Йона се огорчил отново. Тогава Господ казал: «Жал ти е за растението, за което не си се трудил и което не си отгледал, което в една нощ израсна и в една нощ пропадна. Аз ли да не пожаля Ниневия, тоя голям град, в който има повече от 120 000 души, които не могат да различат дясна ръка от лява и много добитък?» Йона се върнал в отечеството си, но след това отишъл пак в Асирия, където и умрял. За пророк Йона се споменава често в църковните песни. Тридневното му прекарване в утробата на кита служи като предобраз на тридневното пребъдване на Господа и Иисуса Христа в гроба. Сам Спасителят посочил това, като говорил на учениците си за юдеите. Лукав и прелюбодеен род иска личби, но личба няма да му се даде, освен личбата на пророк Йона. Защото както Йона беше в утробата китова 3 дни и 3 нощи, тъй син човечески ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Ниневийци ще се изправят на съд с тоя род и ще го осъдят, защото те се покаяха от проповедта на Йона, а ето тука има повече от Йона. В същия ден честваме паметта на преподобни Кузма Зографски. Преподобни Кузма се родил във втората половина на 12 век. По народност бил българин, произхождал от търновско-болярско семейство. Получил солидно образование. Освен български, знае отлично и гръцки език. Родителите му пожелали да го оженят, но той живеел с пламенното желание да стане монах. Затова тайно избягал в Света гора Атонска. Бил прият като послушник в български езографски манастир Свети Георги Победоносец, основан в 898 година от тримата братя българи от град Охрид, Моисей, Аарон и Йоан. Показал голямо усърдие като послушник. Вършил с примерна любов всичко, което му е било възлагано от манастирската управа. Заради това му усърдие скоро бил постриган за монах. Получил служба еклесиарх в съборната манастирска църква. Високо образован, той се отличавал и със сърдечна простота, благодарение на която се отворили духовните му очи да вижда скритите за физическите очи духовни явления. Веднъж на благовещение, храмов празник на големия светогорски манастир Ватопед, той имал чудно видение. Бил гост на манастира. За своя изненада видял в храма и после на трапезата да разпорежда една жена с царствено величие. Понеже на Света гора жени не се допускат, дори за посещение, Кузма бил силно съблазнен и смутен. На изповед пред духовника си той открил своето смущение. Заинтересован духовникът го запитал: «Как изглеждаше тая жена?» Кузма отговорил: «Невиждана красота, невиждана слава». Духовникът се развълнувал. Той разбрал коя жена е видял Кузма и му отговорил: «И ти не позна каква жена ти се е явила в манастира, посветен на Божествената Мария? Ти си видял небесната покровителка на Света гора и на целия свят».
Кузма благодарил на духовника за това обяснение. Топло благодарил и на Света Богородица за нейното благоволение да му се яви. Отличил се с високо образование, с усърдно монашеско послушание и особено с благодатна духовност, Кузма бил ръкоположен за иеродиакон, а след това и за иеромонах. Като иеромонах вече можел самостоятелно да извършва всички богослужби. Веднъж бил сам в църква. Помолил се на Света Богородица да му посочи пътя към спасението и чул разговор между ходатайстващата пречиста Мария Богородица и отговарящия и син Господ Иисус Христос. Спасителят казал на Пресветата си майка за Кузма: «Нека се отдалечи от манастира на безмълвие». Кузма предал този божествен съвет на игумена и игуменът с благоговение и страхопочитание разрешил съветът да се изпълни. В една скала на запад от манастира в пустинна местност, Кузма си изсякал пещера и се преселил в нея. Почнал да се подвизава в пълно усамотение и безмълвие. В тая пещера се прояснила още повече душата му. Той получил дар на прозорливост. Дошли да го посетят двама иеромонаси от Хилендарския манастир. По пътя скрили една кратунка с вино, като мислили на връщане да си я приберат. Били изненадани, когато Кузма ги предупредил да счупят кратунката и да излеят виното, понеже вътре влязла отровна змия. Виното било отровено. Монасите били поразени, че той знае тайната им. На връщане те счупили кратунката и изплашени видели змията. На един Велики четвъртък преподобни Кузма изпратил ученика си да каже на хилендарските монаси, че техният игумен е умрял и че имал големи затруднения по митарствата. Борел се в отвъдния свят с зли духове. Монасите не искали да повярват, защото на утринното богослужение видели игумена в църквата. Видели го също като отишъл в килията си да се готви за предстоящата света литургия. Но като проверили, оказало се, че наистина игуменът починал скоропостижно. До манастира Сфигмен, на северозапад от него, се издига една атонска височина, наричана Самари. Там в малка килия живеел монах Дамян. Той бил получил заповед от стареца си Свети Кузма никога да не нощува на чуждо място в чужда килия. Веднъж закъснял по работа в килията на друг отшелник. Домакинът го помолил да пренощува при него. Монах Дамян не се съгласил, макар че настъпила тъмна нощ и навън завалял проливен дъжд. Тръгнал монах Дамян из тъмнината. Загубил пътя си в мрака. Отчаян сред планината, почнал да се моли: «Господи, загивам, спаси ме по молитвите на моя старец». И изведнъж се намерил пред своята килия. Поразен от това чудо, незабавно отишъл при стареца си и му разказал за станалото. Свети Кузма наставнически му рекал: «Брате, пази заповедта на стареца си и Бог ще те запази от смърт». Веднъж преподобни Кузма заболял. Поискало му се да хапне риба, но морето било далеч, нямало човек да отиде да улови риба. В един момент планински орел се спуснал край него и оставил при входа на пещерата голяма прясна риба. Кузма я приготвил за ядене, но глас отвътре му внушил да остави половината на съседа си, стареца Христофор, защото рибата била негова собственост. На другия ден Христофор го посетил в килията му. Свети Кузма го посрещнал с думите: «Добре дошъл, аз те очаквах. Част от рибата съм запазил за тебе, за да подкрепиш постническите си сили». След това Кузма разказал на госта си как поискал да си хапне риба и как орел му донесъл тая риба. Христофор пък от своя страна разказал как същият орел грабнал преди това рибата от него, когато я чистил и миял. Двамата отшелници коленичили един до друг и благодарили на Бога, че така дивно се грижи за тях. Наближил краят на земният живот на преподобни Кузма. Последните дни преди смъртта му били много тежки. Очаквал го подвиг, за който предварително знаел направо от Спасителя. Бил наново посетен от стареца Христофор. Като доближил до пещерата, Христофор се спрял, защото чул разговор вътре.
Като изчакал края на разговора, той почукал на вратата. Като влязал вътре, не намерил никого, освен стареца Козма. Учуден го запитал: «С кого разговаряше?» В стеснение Козма му открил истината. «Посети ме Христос Господ и ми възвести, че ще ме нападне сатаната със своите пълчища и ще измъчи плътта ми. Това е знак на скорошното мое отминаване в другия, вечния живот». Двамата подвижници се разделили. Свети Козма определил деня, когато Христофор ще трябва пак да го посети. Когато пак го посетил на определения ден, Христофор го намерил полумъртъв. «Какво ти е?» – запитал той. «Снощи», – отговорил свети Козма, «ме нападна сатаната с цяло пълчище демони. Той почна да ме рита със злоба и да вика към демоните: „Ленивци, глупци, не можахте да се справите с един. С бясна стръв той ме би, както виждаш по раните на тялото ми». На третия ден след сатанинския побой, свети Козма се причастил с пречистите тайни Христови и в молитва и славословие тихо предал душата си на Господа. Това станало на 22 септември 1323 година. По молитвите на свети пророк Иона и на преподобни Козма Зографски: «Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин». Православен календар.